Ако застанете на някоя скала привечер, когато слънцето залязва, в небето ще видите първите два обекта, които изпъкват най-много на небосвода. Това са Луната и Венера. Ето тази мъничка точица, която през част от годината озарява утренното небе, а през останалата се появява с първите залези, е била позната на човечеството още от най-древни времена. Цивилизации като шумерската и вавилонската дори дават име на ярката звезда в небето, кръщавайки я Дилбат, а по-късно и Иштар, богинята на любовта и войната. Други народи, като китайците например, кръстили звездата Дзин Син, което в превод означава златната звезда. Древните гърци пък я назовали с цели две имена – Фосфор, носителя на светлината, когато се появява сутрин, и Хеспер, когато изгрява вечер. А ние българите я познаваме като зорница и вечерница. По същия начин и римляните наричали Венера с две различни имена – Луцифер, когато се появява сутрин, и Веспер, когато озарява вечерното небе. С времето различни народи осъзнали, че всъщност става дума за един и същ небесен обект, наблюдаван в различни части на деня. След като всички осъзнали, че звездата, която гледат, е един и същи космически обект, гърците решават да я кръстят Афродита, а римляните – Венера. Днес приемаме златната планета като един от най-силните космически символи на любовта и нежността на нашите половинки. Но в древността тя е била много повече от поетично вдъхновение. Всъщност, планетата е била толкова важна, че цели народи са използвали циклите й, за да планират своите ритуали, да се ориентират в небето и дори кога да водят война.